Добър вечер, това е Панорама. Какво ще видите днес? Думи за нас и Левски. Тук е писателката Здравка Евтимова. Кое събира партиите? Председателят на Воля, Веселин Марешки, също е тук. Каква алтернатива е Демократична България? В студиото е и съпредседателят Атанас Атанасов. Европа и ваксините, пряко от Брюксел ще се включи Десислава Апостолова. Какво се чува от Скопие? Илхан Кючук е в Панорама. Една смърт на дете в центъра на София потресе България. Затова започваме с шахтата за съвест. Катя Тодорова. Няма по-пусто място на земята от това, в което липсва едно дете. Където отношението към живота е толкова евтино. Където местопрестъплението е ничия шахта за съвест. Никой не заслужава да умре така върху мръсния сняг, сред джунгла от наглост и безотговорност. От онзи прокарал огорения кабел до този, който му е позволил или си е затворил очите. Заради примитивизма да не се интересуваш от другия, понеже си над всички правила, защото и така може, заради злото на всекидневното примирение. В общество, където властта живее от избори до избори, където смъртта често е за политическа употреба. Животът е много повече. Той е всекидневно усилие, всекидневни избори, уважение, достоинство. Прости въпроси и отговори. Кой е закачил оголения кабел? Кой е оставил незаконните павилиони? Кой не е контролирал нищо? Истината има значение. Никой не иска да живее на място, където няма надежда. Където никога няма виновни, но умират невинните. А днес е 19 февруари. Добър вечер на писателката Здравка Евтимова. Добър вечер. Лесно ли е или е трудно да се говори за Левски в днешна България, включително и след като видяхте това? За мен винаги е било не само тежко, било е отговорно да се говори за Левски. Когато чувам поток от думи, когато чувам така гръмки епитети, наредени един от друг, се сгъстява сянката на съмнението в мен. Защото не толкова думите имат стойност, стойност има съдържанието, което влагаме в продукта, създаден от нас. Именно това е отговорността, която имаме към Левски. Днес, в днешните условия, продуктът, който създаваме, да говори за нас. Аз мисля, че това е свободата, която днес трябва да постигнем. И това е едно от измеренията, което аз мисля на духовното наследство на Левски. Нашите дела да говорят по-силно. И да имаме два бряга в себе си. Единият бряг да е усърдната работа. Качествената работа. Другият бряг да е последователността. Да сме по-високи от трудностите, които, които ни заобикалят всеки ден. Без които сякаш не сме живи. Мостът между двата бряга. Да бъде талантът на писателя, талантът на всеки човек. Трудната, тежка работа, последователността и талант. Но не бихме могли да говорим за Левски. Ако я няма във всеки човек, който живее под българско слънце, независимо от неговата националност. Ако няма една голяма топлота, ако няма голяма обич към някоя река, където е пораснал, към някой човек, който му е подал ръка, обичта към българското слънце, независимо от каква националност е човекът, живеещ на България, тогава бихме могли да пишем, да говорим, да мислим за Левски, когато имаме тези четири компоненти. Добре, обаче,
казвате всеки на неговия занаят. Ето, миналата година на този ден вие произнесохте една много емоционална реч, която развълнува хората. Защо обаче толкова малко писатели дръзват не само просто да говорят, а въобще да пишат за Левски? Толкова ли е труден той? Той е една вселена. А за да се опише една вселена, трябва да живееш в нея. Трябва да я познаваш издълбоко. Трябва много да я обичаш. Да я обичаш. Аз слагам акцента, ударението върху обичта. Защото неговото измерение на обичта е лоялността, желанието да мисли не за собственото си добруване, а за отдобруването и на непознатите. На всички, които счита свои близки. Може би това го нямаме. Да считаме другите като свои близки. А не е ли точно това, че ние се възхищаваме на Левски, защото той е точно това, което не сме? Аз мисля, че се възхищаваме от него, защото всеки един от нас носи и него. Защото всеки човек е едно пространство, в което има семена и на предателство, и на готовност да дадеш себе си за другите. От нас самите зависи кои семена ще покълнат. Дали семената на предателството или семената на почтенността. Но и от хората около нас. Ако ни повтарят, вие сте дъно, вие сте тиня, как ще се преборим? Трябва да положим милион пъти повече усилия. Но ако някой каже, да, трудно е, да, има дъно, но използвай дъното да го разлучиш, ти си там, то е шанс за тебе, то е възможност, защото ти си умен, ти си талантлив, тогава ние можем да превърнем дъното в полет. И това би искал Левски да стане. Вие казвате това, но сигурна ли сте, че българинът искрено, истински се вълнува от свободата или има по-силни вълнения? Аз мисля, че ние българите имаме огромна свобода. Моят, в частност, проблем е, че не мога да я управлявам в една силна посока. Учениците имат на разположение свободата да получават знания от много добре подготвени учители. Възползват ли се от тази свобода? Мисълта ми е, че понякога свободата излиза извън нашия контрол. И ние понижаваме нейната стойност, което е наша вина. Наша вина. Ами, ето, вие пишете за хората, които виждате всеки ден. Във влака, в блока, в Перник, където живеете, в София. Сега, как да запазиш достоинството си, когато животът е труден и когато срещаш арогантност, алчност, агресия, включително във всекидневието, непрекъснато? Има една много хубава така поговорка, древна поговорка, смятам, че идва от Китай. Най-добрият приятел, който никога няма да те предаде, е мълчанието. Но аз мисля, че ако ние посрещаме с мълчание, което няма да ни предаде арогантността, тогава ние не позволяваме на семената на достоинството да покълнат у нас. Може би да не отговаряме с агресивност и арогантност на човека, който ги проявява спрямо нас. Да използваме случая, да изследваме посоките, параметрите и измеренията на арогантността и да се опитаме да намерим някой пример от нашия живот, където бихме могли да достигнем до отговора защо този човек е такъв. Да се опитаме да му простим. Защото, да, аз съм достатъчно зрял да ти простя. Но пък от друга страна не съм достатъчно глупав, за да повторя доверието си към теб. Ако можем да кажем на човека, направи така, че да бъда отворена врата за теб, да мога отново да ти се доверя, много е трудно, осъзнавам, това да се постигне, но моят подход е такъв. Опитвам се да оставям отворена врата и аз да бъда отворена врата за хората. Може би по този начин, ако не се
намалява, то поне се на момента така спада. Като човек вижда, че ти не искаш да го унижиш, да го обидиш, той някак си казва, я виж, имам нещо срещу себе си. Кой ви е по-интересен, героя ли или предателя? И двете са ми безкрайно интересни. В никакъв случай няма да се откажа да се срещам с хора от двата типа. Защото съм убедена, че предателят не е изконно предател. Даже съм си поставила за задача, ако мога един предател да го превърна отново в един силен човек, на когото мога да повярвам. Наистина, много ми е интересно такова нещо да постигна. И мисля, че такова нещо може да се постигне. Предателят на един момент е предател. На един момент. И няма по-тъжно нещо за предателството от факта, че то проистича от нашите врагове. Че то не проистича от нашите врагове. А приятел е станал предател. Защо? Може би аз съм причината за това. Много интересно. Благодаря ви за сега. Ще говорим в края на предаването още малко за всичките предизвикателства на днешния ден. Днешната церемония за Левски беше особена заради другите изпитания. А нашата фотографка Десислава Кулелиева видя най-ценното пред паметника. Хората дошли по вътрешна нужда. Родителите, които са довели децата си. Така, навлизаме в политическата злоба на деня. Преди да навлезем, ако ми позволите, на тази дата някак да не го отбележим поклон пред паметта на Апостола на свободата, но искам да кажа само, че Васил Левски не е само двете дати на рождението и на неговата гибел. И дори не е и само това, защото дори най-големия, дори Апостола Левски сам не може да свърши цялата тази работа. Така че аз приемам името Левски като събирателен образ на всички тези наши герои. Защото тук са и Раковски, и Ботев, и Вазов, и така нататък. Даже аз го приемам като събирателен образ на целия български народ, който през всичките тези години, аз не мога да си представя каква воля за свобода, каква воля за живот трябва да има, за да оцелее. Така че аз го приемам като събирателен образ точно на волята на българския народ, на нашите предци, които сте се преборили за това, да може ние днес да живеем гордо и свободно по тези земи. Волята за свобода, за равенство, за братство, за една чиста и свята република. Така че още веднъж поклон пред него, но и всички тези наши предци, които всъщност са се преборили за нашата свобода. Разбира се, сами видяхте, това е Веселин Марешки и новината от миналата седмица, съюза между Воля и НФСБ. Да видим сега за какво ще се преборите вие. Още веднъж добър вечер. Добър вечер. Сега, ако сами можехте да минете изборния прак, щяхте ли да се съберете с Валери Симеонов? Вижте, няма ако, защото аз сам съм преминал изборния прак. Аз преди 4 години. По волята на българския народ, на гражданите съм част от българския парламент. Не е някакви измишльотини. Аз съм част от българския парламент, защото имам поставена висока оценка от българските избиратели. Други не са част от българския парламент, защото са им поставили слаб 2. Така че аз нямам съмнение на база на това, че сме първата партия в демократичната ни история, която изкарва 4 години мандат в парламента и няма съмнение, за факти въобще не говорим, но дори и съмнение за участие в корупционни сделки, шуробаджинащини, назначение на калинки и всичките тези неща, които отвръщават българите. Така че ни гордо се изправяме пред българите, гледаме ги в очите и им казваме, ние може да продължим напред и да градим още повече. Има други обвинения, да не кажа съмнение. Това е повод да ви попитам дали се чувствате истински независим, защото има дела, съдебни, има тая история с кокошарника във Варна. Казва, благодаря ви, само че нали вие започнахте предаването, за съжаление, не с Левски, а с нещастния случай с това детенци. Аз съм подсъдим в момента, защото сезирах органите за една незаконна постройка и
една такава постройка, която е точно пред едно училище и пред една детска градина, където други деца можеше да умрат. И понеже сезирах органите, така пише, че аз съм се обадил в общината и съм сезирал контролните органи, така пише прокурора. И понеже сме съдействали тази незаконна постройка да бъде разрушена, за да няма жертви, затова съм подсъдим в момента. Виждате ли каква аномалия? Ма тогава никой не застана на моя страна, защото нямаше нещастни случаи. Въпросът е, независим ли се чувствате напълно? Независим се чувствам, защото съм помогнал на хората да не умират. Че с делки, като с тази с кокошарника или с тези дела, някой ви държи. Ма какъв кокошарник, какви дела? Вие нали разбирате колко? Вижте, БНТ за мен е също религия. И когато сме били деца, нямаше други телевизии. Гледахме БНТ, но после стана Канал 2 и така нататък. Панорама, и аз съм израснал с това нещо, нека да не го сваляме на нивото на кафявото и на жълтото. Не, аз ви питам просто, провалени политици вкарват, значи политици, които няма каква теза да изкарат в обществото, няма с какво да се покажат, хора да снимат някъде по градинките, а преди това минават през истински незаконни обекти и така нататък. Нека да ги оставим на страна тези провалени политици. Вие влизате в този съюз абсолютно автономно, като независим човек, който няма обвързаности. Това исках да попитам. Не само това, а по-скоро въпросът беше дали не се съмняваме, че ще влезем. Ние влизаме с ясното съзнание, че една чиста, ясна, патриотична коалиция, която хора, които могат да отхвърлят егото, да го надмогнат в интерес на българския народ и в интерес на българския национален интерес и с ясна програма, много точна програма, която явно вцепенява мозъците на опонентите ни, те затова влизат в тези кални кампании. Това, да, ние даваме шанс на българския народ отново да има една формация, която защити техния интерес. Затова направихме тази коалиция. Иначе не можеше, като аз чисто егоистично се явявам, пак самостоятелно, пак си влизам в парламента, аптеките и бензиностанции всички ги виждат, реални са, всеки може да отиде, слагаме в джобовите на българите, ни бъркаме вътре, за да им украдем последните левчета. Такова нещо не е виждала българската политическа среда в последните години. Всеки в политиката гледа да им вземе парите на хората. Пък аз гледам да им дам. Това ли е първият случай в историята, в който Бургас и Варна са се разбрали за нещо? Не бих казал Бургас, защото в крайна сметка, аз доколкото знам, Валери също е от Варнаска област, така че по-скоро мисля, че това е тези, които не са отцапани в корупция. Защото знаете, че в патриотичните, така наречените, самонарекли със себе си патриотични формации, има също доста съмнения. Има арестувани министри от квоти на определени формации, има арестувани директори на агенции. Но нека да не влизаме. Те си носят своята вина. Нали? Само не можах да разбера как от всички въпроси, за които се разбрахте за Русия. За Русия не сме се разбирали. Разбрахме се, че трябва да има безплатни лекарства за пенсионерите в България и за учащите деца до 18 годишна възраст, че трябва да има справедливи цени на горивата, но и на всички други неща, не на картелите и монополите, които паразитират върху гърба на хората и всъщност с откраднатите пари си купуват други партии, които след това им измислят нови закони, с които отново да бъркнат още по-дълбоко в джоба на българите. Разбрахме се, че след като един път от 160 стигнали до 300 лева пенсии, ние вече трябва да мислим за поне 500 лева минимална пенсия. Върху тези неща говорихме. Всички неща, които ни разделят, ни за тях не сме говорили. Ние говорим за тези неща, които интересуват българите. Като стоят тези неща между вас, ще се съберете? Българин в реалния живот не пита за Русия или за Съединените щати. Интересува го. Има ли реални, честни, чисти политици? Защото много хора сега говорят чиста природа, чиста вода, да, а чисти политици, чиста партия, чисти партии, къде сте? Да, питам това, защото вие се оприличихте на Навални. Може би като шега, защото аз не мога да разбера как можеш хем да харесваш Путин, хем да приличаш на Навални. Не, аз казах, че по-скоро, защото аз Путин, Навални е преследван заради своите политически възгледи в Русия, аз съм преследван в България заради моите дейности в помощ на хората и в ущърб на тези, които ги ограбват. Тоест няма колизия във вашето сърце между Путин и Навални? Така? Не, няма. Кого харесвате повече? Щях Навални не го познавам, аз само казах, че ситуацията е подобна. Също и Путин съм го виждал, може би, от по-близко разстояние, отколкото вие стоите в момента, но не съм контактувал директно, така че мой колега от университета в момента е министър-председател на Русия, така че нали, аз съм учил, чел съм, виждал съм, говорил съм, постигнал съм от нулата неща срещу системата. Борил съм се много срещу бандитската приватизация, срещу несправедливостите в живота, срещу това, че се тормози малкия и средния бизнес, срещу всички това, че много хора в България са оставени по чертата на бедността. Това на мен не ми харесва.
А в името на какво искате да влезете в парламента? Да станете официален коалиционен партньор на ГЕРБ? За това ли? Две неща са тези, от които няма да отстъпя никога и затова и не съм част от сегашното правителство. Справедливост в цените на горивата, защото те не влияят само на човека в джоба му, когато отиде да зарежда. Те влияят и на фризьора, и на млякото, и на хляба, и на учителката, и на полицая. Защото полицаите също зареждат колите си и линейките са скъпи горива. Така че това нещо би решило огромен проблем в България с растежа. Защото на нас не трябва недогонващ, изпреварващ растеж, за да може да настигнем Европа. Много по-голям растеж. И едно от нещата, това са цените на горивата. Второто нещо е лекарствата. Безплатни лекарства за хората. Няма да участваме в никакво правителство, ето заявявам го открито, ако не се договорим по тези две неща. Да се довърши проекта за държавна верига от бензиностанция, справедливи цени на горивата, мощен тласък на развитие на икономиката и на хората, защото това остават пари в джобовите, и безплатни лекарства за пенсионерите и за учениците. Като казахте за това, видяхме рекламата преди началото на предаването, където вие рекламирате точно това. Не е незаконно политик-бизнесмен да рекламира преди кампания. Въпросът е прилично ли е? Аз считам, че абсолютно прилично, стига да имаш какво да покажеш. Първо, не случайно, март месец 1991 година започва моят бизнес с търговия с лекарства. Какво да направя? Да си изтрия историята ли, с която трябва да се хваля? И второто, което е много важно, преди да чуят поредните лъжливи обещания на лъжливи политици, е много важно хората да учат какво са направили. И аз ги донесах тези листи, защото това са числа. А това са, ако искате, няма да ви губя времето да ви ги казвам едно по едно, но... Кажете за... едно. Те са общото число, е 457 милиона лева данъци, разбити като осигуровки, корпоративен данък и така нататък. 457 милиона лева за последните 10 години. Както видяхте от рекламата, 30 години. Плюс акциза, който сме внесли за последните 5 години, 1 милиард. Плюс предните 20 години, 2 милиарда лева, моето семейство, това, което аз съм изградил, е внесло официално в НАП, в българския бюджет, 3600, повече към 4000 човека работят пряко заети в нашите фирми, които всеки месец получават заплати. Те също работят, внасят осигуровки и така нататък. С тези пари, които аз съм внесъл, не откраднал от България, безброй заплати са платени, включително и на телевизията, безброй магистрали са направени, безброй неща са направени. Това е пряко, което аз, моята фамилия, е внесло. То затова е аптеки Марешки, защото ние не се срамуваме от името си. Ние се внасяме в държавата, помагаме на хората да живеят добре. Отделно, пък другия плюс, от нови 2 милиарда, вижте какво съвпадение, 2 милиарда пряко внесени в бюджета и 2 милиарда пряко оставени в джобовите на хората, като отстъпки от лекарства и от горева. Представете ли си за мащаба, за който аз ви говоря? Аз всеки ден се събуждам и 4000 човека знаят, че аз ще мисля какво да направя, за да можете да се получат редовно на мига заплатите, банките да се получат вноските, болниците да се получат лекарства и така нататък. И аз това нещо няма как да не се гордея. Аз не тази реклама. Аз по принцип не обичам много да се рекламирам, защото хората виждат какво правя и те го оценяват. 3 милиона българи всеки месец. Представете ли с какво нещо? Това са 100 000 човека. Всеки божи ден, в продължение на много години, влизат в нашите обекти. Те си дават оценката за мене като бизнесмен, след това съответно са дали и като политик и затова съм част от българския парламент и най-вероятно ще бъда част от следващия. Защото кой хвърля курша по Ялова круша. Кой хвърля камъни по Ялова круша? Върви, разбирате ли, че в момента няма прокурор, няма министър-председател, няма президент. Единственият проблем на всички са се насочили, леви, десни, всякакви, нали, са се насочили върху мен. Мислите ли, че ако аз нямам тези 10-12%, която е една социологическа агенция, най-накрая се осмели да каже, че ни в момента сме трета политическа сила, този целият огън ще бъде насочен към мен. Добре. Благодаря ви. Атанас Атанасов е тук. Председател на ДСБ и съпредседател на Демократична България. Добър вечер. Добър вечер на зрителите. Вашата цел каква е? Да участвате в управление или ако влезете в парламента, сте я постигнали? Това ви стига. Това, че ние ще бъдем в следващия парламент, вече е известно на всички. Оттам нататък имаме много радикални искания за промени в страната, които още през декември месец ги публикувахме в 10 точки. На първо място отстраняване на корумпираната Борисова държава, на второ място отстраняване на сарая. Борисова държава ли? Разбира се. Корумпираната Борисова държава. Тоест цялата държава. Ние живеем в Борисовата държава
И аз се очудвам, че вие ми задавате този въпрос. Не, не, цялата държава ли унищожавате да премахване, защото не значи, чух добре. Нали разбирате, че да. Нали става просто тук за метафора. Да. А в крайна сметка и смятам, че хората са наясно за какво става дума. И искам да спра вашето внимание върху две основни неща от тази наша програма. На първо място, ние ще се борим с всички сили да възстановим парламентарната република. Защото днес, макар и в член 1 на Конституцията да е записано, че България е република с парламентарно управление, парламента, нищо не зависи от него. И между другото, рекордно ниска подкрепа има обществото към българския парламент за тези 30 години, нали, някъде около 7-8%. И то защо? Защото там не се вземат решенията. И между другото, в тази връзка, защо се случва това с българския парламент? Ами, българският премиер не е стъпал в парламента повече от една година, година и половина, доколкото разбира май не е ходил в новата сграда изобщо. А управлението на страната на първо място през правителство, разбира се, става въпрос за управлението на общите ни пари, на бюджета. И никой не контролира. Той по цял ден някъде с джипката раздава някакви пари и на никой не дава обяснение откъде ги взема и къде отиват. И като искате това, да премахнете съответния модел, с кого? Тоест аз не чух, искате ли да влизате в управлението? Защото тук следващия въпрос е с кого? Това е най-често задаване въпрос само към нас обаче. Другите политически сили не ги питат за това. Напротив, да, не имаме отговор. Имаме отговор веднага. Ние претендираме да получим мандат за създаване на мнозинство и на правителство. Защото сме убедени, че първите две политически сили, които на този етап посочват социолозите, няма да успеят да създадат мнозинство и да създадат съответно правителство. Затова претендираме да получим мандат, да сложим нашата програма на масата и да поканиме избраните в парламента народни представители да подкрепят тази програма за радикална модернизация на държавата. И след това, понеже всички казват, ако с нашата програма всичко стане, добре. Тогава вариантите са два, или с ГЕРБ, или с БСП. Това, което многократно казвам, да го повторя, ние няма да участваме в правителство начало с Борисов или в правителство начало с Корнелия Нинова. Но така, ако че... е с Томислав Дончев или Георги Свиленски, може. Изразявам се много точно, нали, ГЕРБ и БСП. Затова казваме, че трябва да искаме мандата за да получим ние, за да създадем правителство и тогава ще преговаряме. И ако в този парламент са свободни народните представители, не са зависими хора и са готови да създадат едно правителство за радикална модернизация на страната и за възстановяване на демокрацията, ще работим. Ако не успееме, отиваме на нови избори. Има ли момент, който Демократична България изпусна? Защото според повечето анкети, подкрепата за вас от септември насам спада. Това не е вярно. Не знам внушение колкото искате, но аз искам да започна от нещо друго. Миналата година в България имаше масови протести през лятото, независимо от пандемията и страховете на хората. Точно за това питам. Месеци наред хората бяха по улиците, а тогава социолозите измериха, че около 70% от българите искат радикална политическа промяна, а именно отстраняване на Борисов и на главния прокурор. Но сега тези 70% зад колко партии стоят? И кой печели от това? Разбира се, че тези 70% и на площада хората бяха шарени. Имаше леви, имаше десни. С различни политически убеждения. Но всички бяха убедени в това, че тази корумпирана държава трябва да бъде прекратена. Защото на година в България се крадат около 10 милиарда и това беше доказано от международни институции, а не само от нашите твърдения, които ние направихме още преди 4 години. Това са огромни пари. И днес, когато сме в тази тежка ситуация заради пандемията и ни грози икономическа криза, решението, лекарството срещу икономическата криза е именно радикално ограничаване на корупцията. За да се случи това нещо, тази държава, която днес функционира по този начин, и пълни чекмеджетата там, видяхме ги на тези снимки на управляващите, трябва да бъде преустановена. Въпросът е, кой печели от това, че хората, които бяха в протестите, подкрепят поне 3 или 4 политически сили в момента и те не са в едно?
По-важното е, гражданите да спечелят, а не да печелят политиците. И това е много порочен начин на разсъждение. Сега дай да видим коя политическа сила какво ще спечели. Гражданите трябва да спечелят, а тези хора, аз през лятото имах много разговори, ходих почти всяка вечер на Орлов мост, говорих с много млади хора, които бяха в Европа. Те, между другото, понякога даже не правиха разлика между различните политически сили по различни причини, но искаха радикална промяна. И именно заради това трябва да се работи да гражданите да получат една нормална държава, а не да се грижиме за това. Защото, вижте, да се върна отново на тая ситуация. Може ли да бъде такава пародия днескашния парламент? И даже там има хора, които заявяват, или подписал проекта за конституция, ама не го чел. Как може такова нещо? Някой от този човек да не е тук случайно. Еби, доколкото се спомня, май господин Марешки или някой друг беше казал, но да оставим това. Въпросът е в следното. Висшият орган на държавна власт в страната трябва да има авторитет. И правителството, което той излъчва, трябва да бъде подконтролно и да се отчита редовно. А е абсурд министър-председателя, който основно се занимава с това да разпределя, както той се изразява, порциите между различните обръчи от фирми, да не ходи там да се отчита. Година и половина да не е стъпил в парламента. В какво е по-добра демократична България? Да печели приятели или да ги отблъсква? Не, разбира се, ние работим за това, да разширяваме нашата подкрепа. Следващите дни и седмици ще покажем допълнителни наши партньори, които искат да ни подкрепят и от гражданския сектор. Разширяваме нашата подкрепа. Как ще се почувствате, ако видите личности преди свързани с вас, изведнъж в листите на ГЕРБ? Вижте, в крайна сметка, да използвам тази руска дума, перебежчици винаги са се намирали. И именно заради това надявам се, че българските избиратели ще оценят тези, които са години наред са последователни, каквито сме ние в демократична България. И тук искам да посоча нещо. В българската политика или изобщо в обществения живот на този етап няма такава изградена култура да бъде уважавани тези, за които се оттеглят доброволно от властта си, когато видят, че не могат да изпълнят обещанията, които са поели, или че партньорите, с които упражняват властта, ги предават. И това ми беше мисълта за... Имате предвид Христо Иванов, обаче във вашата... Не само ние тогава, през 16-та година и Христо Иванов подаде оставка и ние, Демократи за силна България, се оттеглихме от властта. Така е, обаче вътре във вашата коалиция какъв е баланса на силите? Нямате ли известна ревност към факта, че нещата като че ли се отпушиха във ваша полза и вие почнахте да растете след акция тъкмо на Христо Иванов? Няма значение. Важното е... няма значение кой какво е свършил и кой какво е отпушил. Важното е да може да се отговаря на обществените очаквания от всичките наши действия. Действията ни са координирани. И защо сме консолидирана политическа сила? Не случайно бяхме този път първи, които отидохме в Централната избирателна комисия и се регистрирахме, т.е. подавахме документи за регистрация за участие в тези избори. По този начин показахме, че сме единни, мобилизирани и много отдавна готови за избори. Подготвяте ли от сега оправдание за лош резултат, като се съмнявате в честността на изборите? Не. Разбира се, имаме притеснения за това, че изборите ще бъдат организирани от сегашното политическо статукво. Знаеме там техните действия с чували, с фалшиви протоколи и така нататък. И именно поради тази причина считаме, че трябва всички опозиционни сили да се мобилизират за наблюдаване на изборния процес и в самия ден. И затова имаме тежко разочарование, че не бяха приети нашите предложения. Ние предлагахме много отдавна, още преди 2 години, с законопроект да има електронно наблюдение на броенето на бюлетините, оформянето на протоколите, защото огромно количество недействителни бюлетини има на предни избори,
което навява съмнение, че това нещо е работа на хората от секционните избирателни комисии. Тук, понеже изглежда, имаше лична реплика, затова моля ви кратко разменете реплики. Ако ми позволите, да, само кратко във връзка. Вижте, само пълен идиот може да твърди, че не съм чел проекта за Конституция и съм го разписал. Това мисля, че няма съмнение. Толкова книги съм прочел. Това не го ли казахте вие? Да, защото не съм искал да влизам по същество. После пък да ме питат, ма трета точка какво пише, просто исках да затворя разговора. И така го затворих, между другото, един ваш колега. Но само още две изречения. Да. Значи аз съм прочел толкова книги в живота си, които много малко от опонентите ми са чели, затова съм постигнал тези резултати. Затова мен ме посрещат и в Русия, посреща ме Вселенския патриарх като много близък приятел. Посреща ме и руския патриарх. Разбирате ли? Посреща ме и Марин Лю Пен. Защото аз съм, как казах, че съм учил с премиера на Русия в един университет, но едно от вицетата пък ме от нашия поток. Къде са учили другите? Колко данъци са платили? Какво са направили? Нали, само с доноси и с скални работи няма да си играем. Разменете реплики. Вижте, какво да разменяме? Не си казахме всичко. Проблема на този парламент не е господин Марешки. Проблема на този парламент е управляващото мнозинство. Аз дадох някакъв пример. Тук, защото съм сигурен, че и много други депутати, които неизвестни, дето не са им чули имената, не четат какво подписват. Убеден съм в това нещо. Искам да припомня една реплика на Борисов от преди години, когато беше влязъл в парламента и нарече народните представители безделници. Това е неговата оценка за тези, които той изпраща там, за да натискат само бутоните, без да ги интересува какво са в нас. Авторитета на българския парламент е сринат. Да не ви припомням, защото ми е неприятно, много сериозно политическо предаване е това, за онази негова реплика, оня запис, как се отнася към председателя на Народното събрание. Ако аз бях на място на Цвета Караянчева, щях да се скрия в Кърджалийско някъде долу. На какво прилича тази история? Ето за това е толкова нисък рейтинга на българския парламент. И за това политическите сили, които влязат в следващия парламент, трябва да намериме общото желание да се възстанови парламентарната република и авторитета на тази институция. Добре. И то не само... разбира се, със своите действия, с законодателство, което се приема. Защото всякакво мнозинството с което се занимава с това да приема лобистки закони, които му се подават някъде отстрани. Добре. Сега за малко ще сменим темата и отиваме към големия въпрос на Европейския съюз – вакцинацията. Защото Европейската комисия взе поръчките за ваксините в свои ръце. Сега на пряката ни линия е Десислава Апостолова, която е нашия кореспондент в Брюксел. Добър вечер! Добър вечер, Бойко! Сега това с централизирането на поръчките за ваксините в ръцете на Европейската комисия, добър ход ли беше, успешен ход ли беше или не беше? Мисля, че дори най-големите критици на Брюксел, Бойко, са съгласни в този случай, че това беше добър ход от страна на Европейската комисия. Както знаеш, ваксините в момента са най-търсената стока в света, превърнаха се в предмет на геополитически игри. Това, че Брюксел преговаря от името на всички държави членки, гарантира достъп на всяка една от тях, дори на най-малките, каквато е България, все пак до ваксини. В противен случай, според Урсула фон дер Лайен, можеше да се стигне до нещо много по-страшно. Чуйте какво мисли тя. Тази пандемия е гигантско предизвикателство за всички ни. Въпреки многото трудности, с които се борим, важно е, че останахме обединени и заедно се справяме с проблемите. Европейската комисия има много малко правомощия в областта на здравеопазването. За мен е голям успех, че заедно поръчахме ваксините. Само си представете какво щеше да стане, ако само 4-5 държави в Евросъюза имаха достъп до оскъдните ваксини. Поне 4-5 държави нямаше да имат абсолютно никакъв шанс да получат и една доза, а останалите щяха да се лутат някъде между двете групи. Това щеше да доведе до разпадането на Европа. Щеше да е краят на общността и щеше напълно да разруши нашия вътрешен пазар. Въпреки недоволството в момента, мисля, че можем да бъдем горди с успехите си. Добре, Деси, ти казваш така, Урсула фон дер Лайен казва така, обаче виж какво става на практика.
Сърбия, която не е член на Европейския съюз, направи бърза вакцинация с китайски, руски и с западни ваксини и изпревари съседните страни, които са членки на Европейския съюз. А какво да кажат България, Хърватия и Румъния, като виждат това? И това не се ли отразява на престижа на Европейския съюз? Да, в този случай си прав, защото Брюксел наистина изпитва известно чувство на вина по отношение на Западните Балкани. Някакси в проблемите по старта на масовата вакцинация те бяха забравени, въпреки че нека да припомним в поръчките, първоначалните общи поръчки, държавите от Западните Балкани също бяха предвидени. Но след това, покрай проблемите с забавените доставки, с проблемите с фармацевтичните фирми, някакси те останаха на заден план. Сега Брюксел се опитва да навакса, като отпуска допълнителни средства за Западните Балкани, но Сърбия, както и ти споменал, успя прекрасно да се справи в тази ситуация и да се договори с държави като Русия или Китай. Но нека само припомня, че държавите от Европейския съюз също имат право извън общата поръчка да договарят ваксини от Русия или от Китай. И това направиха, както знаеш, и Унгария, а предстои сега и Хърватия да купи руски ваксини. Но да обобщим, ако ваксините бяха състезания, къде се класира Европейския съюз? Може би от българска гледна точка ще прозвуча прекалено оптимистично, но все пак цифрите показват, че Европейския съюз не се представя чак толкова зле в сравнение с дори първенците в тази област, като Великобритания или Израел и Съединените щати. Всъщност сега Брюксел се опитва да се учи от грешките, които направи в началото и се опитва да предвиди следващите фази, които пък са свързани с модифицирането на тези ваксини, с развитието на втора генерация, които пък да са ефикасни срещу вариантите на коронавируса. Много благодаря на Десислава Апостолова. А тук, от тук започва разговора ни с Илхан Кючук, който е евродепутат от ДПС и от Обнови Европа, либералната група там. Добър вечер. Добър вечер. Вие какво мислите? Това е европейски провал ли е или не е въпроса с вакцинацията и с поръчването на ваксини? Много дълго ще говорим за разговора, какво Европа трябваше да направи, но преди това бих искал да кажа няколко думи. Защото 148-та годишнина от кончината на Васил Левски, според мен, трябва да направи една препратка. Васил Левски има своето много голямо измерение в националния ни пантеон. Той е сложен на първо място. Но погледнато в европейски план, той има своето огромно измерение в цивилизационното развитие на европейската идея. Ако бащите на Европейския съюз са задали ценностните параметри, то хора като Левски и Гарибалди създали огромното духовно пространство, за да говорим ние за основни принципи на Европейския съюз и постулати, като това никой не трябва да бъде изоставан. И наистина никой не трябва да бъде изоставен в тази криза. Защото няма как да се преборим с тежките пандемични, здравни, социални последствия, ако всички заедно не успеем да излезем. Европейската комисия направи две много важни неща. Правилни неща, според мен. Първото нещо е общата вакцинационна политика и поръчването на ваксини от името на всички. Противното би означавало вакцинационен национализъм. Второто нещо, което беше символично да започне по един и същи ден вакцинирането на всички европейски граждани. Но дойде и лошата новина. Те всъщност са две. Първата лоша новина е, че много късно започна да преговаря с фармацевтичните компании. Някои не изпревариха. Тук трябва да бъдем критични. Разговорът за Европа понякога изисква и доза критицизъм. Това не означава, че сме антиевропейци. Означава, че искаме да направим съюза по-работещ, по-ефикасен и по-функционален. Но вижте какво става. Ето, Сърбия може да си позволи да подари ваксини на Северна Македония заради причините, които изяснихме току-що, но България в момента не може да си позволи и вижте как от това страда очарованието на Европейския съюз и предимството на страни като България, че са членки на Европейския съюз. Ако иска и България, може да го направи. Никой не спира България да помага на своите съседи. И това би било една добра политика по отношение на страните от Западните Балкани. Но Сърбия има повече, защото има и китайски, и руски, и за това може да си позволи този жест. Това е едно състезание. Състезание, което някои го възприемат като спринт с вируса, други го възприемат като маратон. В началото на епидемията ние си представяхме, че това е спринт. И то много бърз, много къс спринт. Оказва се, че е много дълъг маратон.
Нека да видим в крайна сметка как ще завърши всичко това и какви последствия ще има. По-важен е разговорът за възстановяването. Трябва да бъде възстановено доверието в европейския проект. А последните изследвания показват точно това, че европейците искат да има здравна политика. И тук не говоря някой да дойде да се намеси в българските проблеми. Не, Европа няма да ни реши тежките проблеми, свързани с здравеопазването, с всички сектори, които имат нужда от реформиране. Но пандемични кризи като тази изискват координация на европейско ниво. И тук очаквам българския глас да бъде чут, да бъде изразен, да бъде активен. Сега, вие сте постоянен докладчик на Европейския парламент за Република Северна Македония. В нашата история имаше и за България такива постоянни Джефри доклади. Джефри Ван Орден. Джефри Ван Орден, и той беше звезда в България. Сега не знам дали вие сте звезда в Северна Македония, но бяхте там, видяхте се с премиера, с президента и с повечето министри. Нали така? И с представителите на опозицията, на гражданския сектор. Да. И сега, господин Кючук, вас как ви възприеха като депутат, евродепутат български или като представител на Европа там? Аз имам своята отговорна позиция. Докладчик на Европейския парламент, което изисква да координирам цялостната политика на Европейския съюз, в конкретния случай на Европейския парламент. Но от друга страна, това, че съм български политик, по никакъв начин не пречи на разговор. Напротив, дава възможност да се влезе в емоционалния разговор за отношенията между двете страни. В същото време това ми дава много силен инструмент да поставя и някои проблеми, които ме притесняват. Например, аз поставих пред всички официални представители въпроса с запаленото българско знаме. Оскверняването на символи поставих, но по същата тежест и със същите аргументи правата на българските граждани, на хората, които се чувстват с българско самосъзнание, както и правата на всички останали малцинствени групи. Защото това е хоризонтален въпрос за Европейския съюз. Ние не можем да говорим за човешки права и свободи, само когато предстоят избори. Не може да говорим за човешки права и свободи и само когато е важно от гледна точка на един или друг интерес. Човешките права и свободи са изконен фундамент на демокрацията и те са важна част от доклада за напредъка на Република Северна Македония. В Скопие готови ли са на компромис с България? Готови са на разговор, който трябва да бъде проведен между двете страни. Но това означава и все пак и те да направят компромис, защото... Те съзнават ли, че те са страната, която иска да влезе, а не страната, която пуска другите да влязат? Мисля, че има едно голямо неразбиране по отношение на нашите искания към тях и техните очаквания. Леко съм объркан понякога в целия разговор. Какво искаме да постигнем ние като страна? Аз мисля, че модерният геополитически интерес на Република България да граничи с съседи, които са цивилизационно свързани с Европейския съюз. Това гарантира върховенство на закона, гарантира високи демократични стандарти. Същия интерес би трябвало да го има и Република Северна Македония. Същия интерес го има и Европейския съюз. Затова в този разговор от блокирането и от лошите добросъседски отношения няма печелещи. Всички са губещи. Е, добре, обаче все пак те казват, че имат план. Показаха ли ви го? Трябва да бъде възстановено доверието. Трябва да се върне към устоите на договора от 2017 година. Това доверие беше нарушено. От чия страна? Беше прекъснат разговора. Винаги съм казвал, че това, което направиха със съвместната историческа комисия, не беше правилно. Не може под претекст, че ще има избори, да бъде спирана работата на толкова важна комисия. Изборите в Република Северна Македония. Да. Тя беше създадена точно с тази идея. Историческите въпроси да бъдат решавани в рамките на историческия формат, който е от двете страни. Заедно с това обаче, историята не бива да превзема целия разговор за бъдещето на Република Северна Македония, а и с това и за бъдещето на целия регион в НАТО и Европейския съюз. Свързаността, инфраструктурна, дигитална, междучовешка, трябва да продължи. И тук Европа може да бъде в помощ. Европа не може да бъде в помощ при решаването на спора. Тя има своите преснения, той да не се превърне в замразен. Но разговора за общата ни история, между другото, това е огромно постижение в договора. И тук искам да направя едно много съществено разграничение. Ако договора с Гърция, споразумението от Преспа, поставя ясната демаркационна линия и казано най-общо и елементаризирано, нямаме нищо общо в исторически план, то договорът с България
казва, че сме имали много общо. И това общо поставя и разговора за общото бъдеще. Европа разбира ли колко е сложен този проблем или важи клишето нас не ни разбират? Европа се притеснява да влезе в него в достатъчна дълбочина, защото има лоша практика на превнесени междусъседски спорове. Да дам един пример. Хърватска със Словения. Това беше спор, който влезе в европейския дебат. Европа не иска да повтаря тази грешка. Иска между държавните спорове да бъдат решавани в рамките на двустранните формати. Заедно с това и интеграционния процес да съблюдава изпълнението на демократичните маркери. Някой ще упражни ли натиск върху България да промени позицията си? Бил той в Европа или в Америка? Не мисля. Категорично не мисля, защото всички официални представители и в Скопие, и дипломатическите контакти, с които аз съм имал разговори, твърдо застават на позицията, че двете много близки страни, Република Северна Македония и Република България, трябва да решат историческите въпроси и да поставят на ясен хоризонт бъдещето на региона, само и единствено в двустранни разговори. Очаквате ли пробив и кога? Очаквам пробив, защото от един такъв пробив бихме спечелили всички. Би спечелил целия регион, би спечелил Европейския съюз. И това би създало и много по-голяма международна позиция, не само имиджова, а и дипломатическа на Република България. Ние имаме уникалното предимство да бъдем важна част от този геополитически пъзел, а с това да допренасеме за развитието и просперитета на региона. Добре, благодаря ви. Аз искам да се върнем към началото на разговора с вас за темата за ваксините и въобще за пандемията. Вие ще правите избори по време на пандемия, всички вие. Но хората имат други изпитания и други притеснения. Ще ви попитам за това само след малко. Но просто искам да попитам Здравка Евтимова дали тя като писател вижда вече истории за това как хората, които не са политици, не са лидери, не са лекари, реагират по някакъв начин на пандемията. Как реагират като хора? Такива истории, аз ги наричам просто въздух, който дишаме. Мога да разкажа нещо много кратичко. Аз живея в Перник, в квартал Изток. 36-ти блок до нас е 31-ви блок. Там е моята съученичка Екатерина, която е... сме в един клас сме учили с нея. Нейният мъж се казва Нестор. Видях аз Нестор и го попитах как е. Катя, не я виждам, защото пътувахме заедно с влака на работа до София. Той каза ми, много е зле, ще се откъсне. Ще се откъсне и ще отиде. Аз казвам, как така? И ми, не може да диша, не може. Казват, слага ми с принцовка и капя по две капки бульон, така за да може да се свести. Казва, вчера беше една капка, обаче вечерта успях 8 капчици да й дам. И аз наистина много се притесних, какво става с нея. Мина така известно време и какво да видя... Нестор, който е много висок такъв човек, като господин Марешки, пък тя е дребничка, мъничка. И изведнъж ги виждам, хванала го тя под ръка. Малко така срещам и викам, Катя, какво става? Разбрах, че си зле. Тя казва, лошо, той е вирус, той е проклет вирус. Обаче жълто така около очите, но същевременно се обръща към Нестор. Абе, ти как можа толкова много пари да изхарчиш за мене, бе? Как можа да избираш такива скъпи неща? Можеш по-евтиното месо да купиш за този бульон. Той казва, ми Катя, нали трябваше да останеш? Аз без тебе съм нула. Ето така, това е историята. Мисля, че дано всички хора да успяват да се справят с този голям проблем. В нашата къща също имаше. Размина се. И на всички от все сърце пожелавам стабилно здраве. Да се оправят от болестта и да се махне от тяхното съзнание. Ами аз искам да ви попитам наистина един финален въпрос към всички. Как ще правите тези избори по време на пандемия, господин Марешки? Аз
По-скоро искам да кажа нещо, според мен, доста по-важно. Още повече като продължение на това, което каза госпожата. Значи, призвавам българския народ да спре да се държи, робски. Крайно време е да осъзнае, че той може и има правото да поставя задачите на своите политици, а не да избира такива, които след това да паразитират върху неговия гръб. Затова аз му казвам, поставяйте ни задачи, ние от воля ще ги изпълним. Роба се бори за свобода, свободния за съвършенство. Нашите предци са се преборили за нашата свобода. Нека да не допускаме да се борим за по-щастлив живот, да не допускаме това да има такива хора, които да молят съпруга си да им купува по-евтино месо. Нека, мисля, че в България в 21 век всички заслужаваме да живеем по-гордо и по-достойно. Господин Атанасов. Уважаеми български граждани, уважаеми избиратели. Още не сме в кампания. Кампанията е много отдавна започнала. Ваксината срещу това състояние на българската държава е високата избирателна активност. Не се страхувайте, съществува проблем, разбира се, с COVID-а. Сложете едни ръкавици, една маска, ще ви отнеме 15 минути и идете да гласувате, защото днескашното политическо статукво отново разчита на ниска избирателна активност. Така че ваксината за промяната в България е висока избирателна активност. Господин Кинчук. Ще бъде предизвикателство да опазим живота и здравето на българските граждани на първо място. Ще бъде предизвикателство и за политическите партии и техните кандидати в отправянето на политическите си платформи, програми. Ще бъде предизвикателство за всички нас. Надявам се да успеем, но по-важният разговор е къде искаме да видим България след изборите. Както е казал Левски, искаме да бъдем равни сред останалите европейски страни. Европа наистина дава уникални възможности, особено в този период, когато набляга и на модернизацията, и на дигитализацията, и на зелената икономика. Все възможности, от които България може и трябва да се възползва. Много ви благодаря за участието. Накрая нещо тъжно. Още една свидна балканска жертва на COVID. Днес почина една от най-големите звезди на бивша Югославия. Поетът, композиторът, изпълнителят Джордже Балашевич. Той беше против войната, беше против диктатурата, беше за Европа. Така имахме няколко срещи през годините. Прие да говори за трагично загиналите българчета в долината на Лими, за тези, които спасяваха другите, които оцеляха. Правеше концерти по 3-4 часа на 65, 66, 67 години. Почина на 68. Беше невероятен събеседник. Ето кратък отказ. Винаги съм бил за това. Да се договорим за някои неща. Всеки иска своя държава и граници. Но поне да пробваме да се разберем като хора. Но не. Като почна лудницата, не можеше да се спре. Наблизо е улица Йован Свич, където израснах. От тази улица стигнах до Истривър, Кофиянам, което наричат върха на света. Но той е чиста измама. Някакъв виртуален свят, виртуални звезди. Оставам на страната на нормалния свят. Най-голямата философия научих от майсторите, занаятчиите, бабите по площадите. В далечния Нови Сад, Джордже Балашевич, звездата на бивша Югославия, мечтае един ден да пее в България. Срамно е, че не съм бил при вас, казва той. Когато в съботния ден излиза на обяд със съпругата си, Балашевич говори за това как всъщност най-малко се познават тези, които са най-близки.
Знаете ли, на нас винаги ни липсва онова териерското, доберманското. Затова, като българите, винаги стигаме до полуфинал, но не и до финал. Никога не можем да изведем една работа до края, но затова пък сме световни шампиони по емоция, по душа. Сигурно, като имам време и се заровя своите 150 песни, ще намеря стихове за нас и вас, за децата, за спасителите, за хората, които имат емоция и сърце. Преместваш един стих тук, друг там и куплетът ще тръгне. За тях, за спасителите, песента вече е написана. Защо се свето дешава, дал човек ишта решава, или смо само ту, због равнотеже меѓу звезда. О, загрли ме сад, јако најболје што знаш, и немој црној птици да ме даш. Ма не, не брини, проћи ће за крај, ја сам само мало луд и заљубен. Не ме давай на черната птица се пее в тази песен, но черната птица го взе и, за съжаление, той наистина много искаше да дойде в България, но не успя. Бог да го прости. Днешната панорама завърши, ще се видим точно след седмица. Желая ви приятна вечер.